Здравейте на всички, аз съм Стан и това видео искам да го направя доста дълго време. Съвсем скоро направих лъжите на инфлуенсърите и ютуберите и си мислих дали да не направя втора част, но вместо това направих това видео. Вие също през годините сте искали да има такова видео, така че ето го. Отново напомням, че видеото е преувеличено с цел хумор, така че нека никой да не се засяга. Дайте направо да видим първия вид, който много обича да се фука. Хайде, пиленце, снимай, снимай да се види луксозната стъклена баня. Ето тук, също така в този ъгъл, всяка сутрин в това огледало си гледам врата. Да, гледаш си врата. И сега много естетично искам да ме хвана. Да, естетично. Как влизам в тази тузарска баня. Да, хващам та. Ето така. Давай да завиждат у нея. Покажи се на скъпите, на луксозните шампуани. Луксозни сапунчета на този мрамор, който се сам да завиждат, бе. Да, сапуницай. Сапунисай се, хубаво се сапунисай, утъркай се от лукса. Да те снимам ли на туалетната? Как си седнала на кликалото? Идваш ли? Идвам. Снимай бе, снимам тук да се види къде те снимаме рекламата в бекстейджа да сме. Айде. Айде, снимай ма тази забележителност. Снимаш ли? Ама защо си със слънчеви очила? Защото съм звезда. Следващия е този, който постоянно прави гивоуей, има 150 условия да спечелиш таргало за туалетна, което накрая не е сигурно дали ще дойде при теб. Здравейте хора, аз се заключвам вече, защото нали аз съм инфлуенсърка, почвам да ме пращате на мен пратки да направя един гивоуей, да усетите вие се оттъркате малко славата ми, нали да дам на вас на обществото е тази мухобойка, как може да спечелите много мощна, трябва ги мухите като експерименталка направо на първа игла. Ето като само някои прости неща може да направите. Първо да коментирате този пост, да го споделите с 20 човека, да споделите на 25 ваши роднини по съребрена линия, след това те да го споделят на още 5 човека, да напишете 10 коментара, да ги тагнете, след това да отидете в туалетата, да пуснете водата на казанчето 3 пъти, да отидете минете под масата 4 пъти, да запалите 5 свещи, да се прекръсти 20 пъти. И общо зато това е. Пожелавам ви успех на всички, на 27, 8, 9 или 10 ще ги изтегна на случайен принцип. И ще ви ги отбива тук. Светла! Айде ми майко, участвай в гивауей да мога го дам на тебе! Аз също правя гивауей и знам, че по някой път компаниите, с които правиш гивауей, имат много изисквания, но имам една тайна за вас. Тези изисквания не работят. Да, сега следва онзи, който е много важен и всички трябва да му се кланят. Добър ден! Ли вечер ли там, както ти го пишете? Добър вечер, заповядайте! Идвам да си харесам нещо във вашия магазин. Нали може? Да, да, заповядайте. И това зеленото не е лошо. Пиши ми го на мене. И така, като гледам, чайте ни въпразна. Е, това синьото, да има ти какво да продавате. Точно ми върви, нали, на косиче. Ох, дай, това ще бъде. Изписвай тия с работа и да си вара. Как така? И кък-кък, всеки път, като ходя в магазини, че изписвате там по някакви протоколи, и аз ги взимам и се вара. Аха, как ще ви удобно да ви ги начукам? В брой или с карта? Ма къде ще плащам? Аз съм инфлуенсърка. Диздимона съм. Коя? Диздимона, известната влогърка, инфлуенсърката. Дед прави рекламите. Авторка съм на бестселера Диздимона. Скандална, но истинска. Ти не четеш ли книги, ма? Много се извинявам, но не съм запозната с трудовите ви. Невежа простачка. Изписвай там и да се върна. Не, не мога, шефката ще ми бие шута. Значи няма да ми ги даде за без пари, да ви правя реклами, че там по сторитата, да ви слайпват. Опасявам се, че не. Е, гад си аз към магазин. Къде съм тръгнала аз, бе? Повитушка трябваше да е да отишла на Илинце. Ох, пак нещо не прави грешно, чакаш. А шефки, извинявай за стеснителния въпрос, нали тук една клиентка дойде с синя коса да иска безплатни дрехи? Някой инфлуенсър, къде са редовни? А, значи редовно идват такива средници. Да, това е абсолютната действителност, хората си искат отстъпки, безплатни неща да им се дават. Нямат срам, идете се викал на приказка с нахалство към прогрес. Ако бях малко по-нахален. А сега вижте тези, които обичат да правят реклама, ама не знаят душичките как да я правят. Ало! Ало, добър ден. Гура ли е на телефона? Гуре? Гурето бе. Гурето бе. Извинявам се. Не бе, гурето бе. Аха, вие всъщност използвахте бе като обращение към мен. Да, разбирам. То хубаво по принцип хората да имат някакви обноски бе.
Кой се обажда? Обаждам се от маркетинг отдела на The Пуканки компания. Запознати ли сте с нашите продукти? Да, аз като цяло се запознавам с нови хора, като ходя по дискотеките, с пичовинци, това, онова. Нашите продукти, по-скоро имам предвид машините ни за пуканки, които предлагаме. Ние нямаме кино в Мальовица, бе. Не съм прикарали тръбите да викат. Ма кажи, какво искаш? Имате ли желание да работим заедно? До сега всички кампании, които сме правили с други инфлуенсъри, някак не са били с особен успех. Ми как да бъде, бен? Като всеки път избирате някакви дропсърми, пишман звезда да ви рекламират. Ма сега се обърнал към правилното място, де. Добре, чудесно. Нека тогава да обсъдим подробностите. Добре, обсъдете си ги, ама. Кажи ми колко пари ще ми дадеш, ма, бе. Добре, чудесно. А къде би ви било удобно да получите един от нашите продукти, да ви го изпратим? Удобно ми е тук в Мальовица да ми го донесат. Ама кажи на куриерта, като дойде на вратата да чука по-силно, бе, че като съм във външния клозет, някой път става едно ехо, нали, като тук. The following Thursday. Ало, бебенце, здравейте, пак сте с новата ми влог на горето. Вече имам операторка. Иска да ви споделя за един много хубав продукт, бе. Тази машина за пуканки, която наистина всеки път ви държи свежи пуканките. Как се използвате и попитате долу в коментарите, взимате си нали пуканките и си ги слагате вътре, купечките, дето се купуват. Чето съм ги изяла тия. И си взимате много удобно, като гледате филмите вкъщи. А така, също така има много функции. Доста много лесен и интелигентен, ето така. Да ви светят отгоре лампичките. Да виждате какво си кълвете, бе. Има някакви други функции тук, ама нещо бучи и се върти, ама може да е моята дефектна бройка. Вашето сигурно няма да е, бе. Можеш навлече и цялата глава вътре за повече ядене. И да се ги сипвате така. Ако обичате да ядете така, бе. Ага. Сега по-скоро следва една ситуация, в която много често изпадаме ютубъри, инфлуенсъри и прочее. Ей, някакъв имейл. Кой? Веселата вселена, някаква агенция. Много дълъг, не мисля, че ще е. Как е почнат дълги, знам, че нещо не е. Абе, още взето искат 4 YouTube видеа, 10 поста в Instagram, 5 сторита и 3 TikTok за една инициатива с голям бранд. Инициатива? Да. Без пари, нали? Да. Да, е сега. Точно това ще стане. Забрай. След една седмица ще я пиша на тая, че ми е попаднал в спам кутията. Аз не знам как да я коментирам тази ситуация, много е странна. Сега следват онези, които много обичат да драматизират, за да получават повече внимание, често пускат ту сълзато, някой супол. Вижте за какво говоря. Ти ще искаш ли нещо, бебенце, принцеса с каймънца? Не, нищо не искам, аз с малко да, на диета, ще малко бузи съм направила. Здравейте, какво ще обичате? Здравей, какво предлагате ми? Ето на това табло може да погледнете менюто. Дали ме да ме развалите 50 лева? Да, окей. На колко ви е удобно? Удобно ми е на 2 по 100. Няма как да стане. Как така? Няма как да стане с банкнота от 100. Това са, не ли знаете, бе, са едни такива зелени, пак един възрастен дядо са нарисували отпред, ма той такъв не е бранда, нали, на държава, така като марка, но пише отпред 100. Не ми обяснявайте как изглежда, просто няма как да стане. 100 бе, толкова ли нямате, бе? Съжалявам, не мога да ви помогна. Хубав ден. Хубаво. Дай се махаме горе. Не мога аз да направя, да съм бясна, бе. Знаеш какво щях да направя, ако бях на твое място? Кво? Щях сега да излезна в Инстаграма. Да ги насира, нали? И щях да направя сторита с цялата тази ситуация, обаче по-така драматично го направи. Аз съм вечно драматичната, ама да ми припомниш, кое беше драматично, дето ревели, дето се карам би. Ами дето ревеш, ама добре. Така по с емоция го направи, за да могат хората да релейтнат. И сем ще се видя, че имам 50 лева. Добре. Скоро искам да ви споделя нещо много емоционално бе. Много драма се случи в моя живот.
бягай тук, сега викам на един дед, може ми развели с 50 лева, бе. Той ми вика, да, мога на Клавия удобно. И аз викам, и две постай, той вика, няма, бе. Ай, затова бягат младите и гърци в чужбина, дето, да. Това да ви кажа, човешки драми, че са мина от вас, бе, и аз страдам, и аз ридая. Ох, бе, не можах много се разлива, защото да не ми се намокри мустака, бе. За сметка на това, вижте тези, които вечно се обясняват колко е сложно това, което правят. Здравейте, хора! Днес ще направя едно малко по-различно съдържание контент да има, защото всички говорят колко е трудно да си контент креатор тук в TikTok. Ние само скачаме хахо хихи джабло джубо ефекти и сме popular, you know? Ама ще ви кажа, че всъщност не е лесно, защото трябва да пишеш сценарий, да заснемаш, да обработваш това, да я знам. Сега ще ви покажа от начало до край целият процес. И така, новия ми TikTok, започваме! И чак да бутна блока. Ха! Ей! И сменена е косата! Ха, сега трябва да го обработа. Да, хаштаг for you, хаштаг fupamupu. Пъблеш. Ей, тя майка каза си избера нещо по-лесно, аз се по-трудното тръгвам. Да, напишете ми долу в коментарите кой от тези видове ви хареса най-много, дали искате да направя втора част и ако това видео ви е харесало, може да го харесате. От тук да се абонирате за канала ми с камбанката да получавате известия, като кача ново видео. От тук да гледате последните две видеа, а от тук може да си поръчате третия ми роман Изгубен. За друго не се сещам, това беше всичко. Чао!